хора, това съм аз, Васко, и днес ще играем на Rayman Adventure. Тази игра си я изтеглих вчера. Много обичам да играя на нея. Много ми е забавна. Смешна. Особено човечетата, които ще кажем. Геосника. Ето ги човечетата ми. Пинкис. Имам от тях. Чакайте само да пусна музика, защото повечето са ми заспали. Добре, имам два от Пинкис. Пау-пау. Пупел-пупел. Ба. Целият червен народ. На райносорозите. Всичките грин пиксели. И почти всичките снифълси. Така. Така изглежда моята фермичка, малката ми с животинки. Това клипче го правя само за да видите, че ще качвам поредици на Rayman Adventure. Ето аз съм с Барбара, можете да видите. Да, заспа пак. Добре, сега да отидем към картата. Добре, тук ми се ражда едно яйце. Като стане готово, веднага ще ви дам клип. И новото ми яйце. Ако изобщо е ново, защото може да ми се повтори. Извинете, пак влезах тук. Така. Сега... ще облегна камерата, за да ми е по-лесно на нивото. Как ще облегна? С какво? С тиграм жиба. Я жаба ми ръмжи. Упс. И като го правя ще. Това ниво ще ми е трудно, защото едното ще държи камерата и другото ще се бия. Тази игра е много яка, само дето е малко трудно с една ръка да я играя. Ще си взема този Sniffles, въпреки че не ми трябва тази жаба. Трябва да я убием. Има най-различни теми на игрите, които ви пускат да играете. Жабите с парашут. Гледаме камерата дали предава. Добре. Що се пукна? Папам! Добре, хора. С Барбара ми е по-лесно да играе, колкото с онзи на запатица. Нека продължаваме. Извинете, че ще правим пауза. А защо пак ме... Мога и да летя. Защо пак ми пукнаха? Докато съм още малък левел и не съм се развил много. Най-накрая ги убих. Тези, които ми пречиха. Но пак ме убиха, защото
Искам да се да задържа камерата. Но добре. Това беше от мен за тази поредица на Rayman Adventure. Казах ви, че ще са по-дълги. Друг път. Защото в момента не мога. Така. Така. Чао от мен, дъм. Чао от мен, дъм. Ще има и други поредици, дъм.